Сдружение Тук-Там и Фондация Идентичност за България, бих искала да ви приветствам с добре дошли на днешното събитие форум "Кариера в България. Защо не?". Форумът се провежда за пета поредна година, като всяка година се радваме на все повече привърженици, разширяваме нашата програма, радваме се на интерес от страна на фирми и се надяваме в бъдеще да успяваме да правим все така полезни и важни за всички нас събития. Бих искала с две думи да представя организаторите за тези от вас, които не ни познават, което е малко вероятно, тъй като най-вероятно всеки един от вас е тук поради причина, че познава някой лично от нас. Сдружение Тук-Там е социална мрежа за българи, които са учили или работили в чужбина и биха искали да се върнат в България. Сдружението подкрепя тези хора в първите им стъпки обратно в България с различни инициативи, включвайки ги към различни социални каузи и подпомагайки обратния културен шок. Фондация Идентичност за България е продължение на един проект, който повечето от вас най-вероятно познават. Казва се Back2BG. Стартира като кариерен сайт за работни позиции в България за българи, завършили в чужбина. В последствие разширихме нашите дейности. В момента, освен кариерната реализация в България, се опитваме да развиваме една тема, свързана с различни български общности, които да помагат за развитието на България дори и от чужбина, защото смятаме, че е много важно да се обедини и този потенциал. Позволете ми да благодаря също така на нашите официални партньори, без които този форум нямаше да бъде възможен. Това са нашите спонсори от HP България и Филип Морис България. Изрично и сърдечно ви благодарим за подкрепата. Наистина такива каузи според нас трябва да бъдат подкрепени от бизнеса и е важно да вървим заедно, ръка за ръка, вършейки това, което сме стартирали. Също така специални благодарности на Агенцията за българите в чужбина, които вече за пета поредна година също оказват необходимото съдействие и ни подкрепят с каквото могат, разпространявайки събитието и давайки ни ценни и добри контакти. Сърдечни благодарности към Goldbox Advertising за интерактивните материали за форума и Mix Media Magazine. Нашите медийни партньори, разбира се, не можем да ги пропуснем. Investor BG, Кариери, България On Air и Job Tiger BG. Сърдечни благодарности и към дългогодишните ни партньори от Ames Human Capital, които правят кариерните консултации, участват в различни workshop-и, които ще са изключително полезни за всеки един от вас, за това съм сигурна. Благодарим още веднъж сърдечно за подкрепата и се надяваме в бъдеще да успеем да развиваме тази инициатива и други подобни заедно и да се подкрепяме взаимно. Преди да дам думата официално за откриването от приветственото слово на господин Плевнелиев, бих искала от името на организаторите на този форум, както и на българските общности по света, които представляваме, да изразя благодарността си към господин Плевнелиев, че в негово лице инициативата ни срещна подкрепа на най-високо ниво. Ние оценяваме волята на държавата в лицето на президента да следва целенасочена и единна политика за сънародниците ни в чужбина и бихме искали да засвидетелстваме нашата готовност да работим успешно за нейното реализиране. Тази колективна воля подтикна нас, организаторите, да оформим една концепция, идейна концепция за канализиране на взаимоотношенията на българи в чужбина с родината им, като имахме интересната идея да обхванем специфичния капацитет на България, да го оценим и да видим какви инструменти биха могли да помогнат за развитието на страната ни чрез предприемачество. Макар на едно концептуално ниво, предложението ни е основа на анализ на нагласите на различни български общности по света и у нас и срещна голяма международна подкрепа. Господин президент, позволете ми символично да ви връча тази концепция в уверение на нашата готовност за бъдеща работа и ползотворно сътрудничество. И с това бих искала да ви приветствам да откриете днешното събитие. Благодаря. Благодаря за концепцията и за активната позиция, която демонстрирате. Гордея се с това. Скъпи млади приятели, за мен, разбира се, е чест да бъда тук. Благодаря, че ме поканихте. Бях тук като министър, спомням си много добре.
И разбира се, днес в качеството на президент съм отново тук при вас. За мен е удоволствие. Допада ми много и мотото на организаторите тук, там. Днес младите хора в България са истински свободни и мобилни. Свободата се изразява и в това, че всеки български гражданин сам избира дали да се реализира в държавата, дали да учи в нея, дали да учи навън, дали да пътува навън и по света. Кога и как да се върне в родината, също е негов избор. Ето е нещо, в което обаче аз вярвам и в което съм сигурен. България се променя. И тя се променя всеки ден. Знаем къде сме силни, знаем къде сме слаби, полагаме усилия и се развиваме. Има много проблеми за решаване. Не ги крием. Може би ще дойдат и нови на масата и тях ще ги сложим. Но ние сме на прав път. Аз нямам нищо против младите хора, младите българи да получават най-доброто образование, включително и навън. Винаги, когато младите хора са добре образовани, независимо къде, обществото се развива и е в прогрес. Спомнете си българският елит в началото на 20 век. Той е получил своето образование веднага след освобождението в Австрия, в Франция, в Германия. И ние знаем и виждаме от историята на нашата държава, че това е едно време на икономически подем и развитие. България предоставя възможности, поле за изява, за постигане на успехи, които не по-малко, но със сигурност вече са видими. Ние имаме и голямата надежда, че и този форум, организирано именно от млади хора, е също една много полезна инициатива в тази посока. Да покажем възможностите, които предоставя вече и нашата държава. Вижте еврофондовете. Еврофондовете в България се управляват изцяло от млади хора. Над 3000 човека. Вижте тоталното ускоряване. Това са милиарди евро. Вижте изключителни успехи. България в момента е само една от трите държави, които няма спряна оперативна програма. Хиляди проекти, които стигат до българските населени места, големи и малки. Те се управляват от млади хора, които го правят достойно, ефективно и по един много европейски начин. Вижте, разбира се, и програмите, свързани с еврофондовете в България. По данни, които разполагам от Министерството на труда и социалната политика, само до края на годината ще бъдат предоставени възможности за назначаване на млади хора до 29 годишна възраст, над 10 000 млади човека по различни програми, свързани с еврофондовете в България. Вижте и президентската институция. Там няма еврофондове, но там отговарям аз. И съзнавайки, че съм взел президентството от следващото поколение на заем, то не е мое. То е ваше. И бидейки временно там, направих едно. Вкарах колкото може повече млади хора в президентството. И освободих всички агенти на държавна сигурност от президентството. Защото искам да приключим веднъж за винаги с зависимостите на миналото. И защото искам да гледаме напред. Искам вие да си припознаете държавата, да си превземете държавата. Тя е ваша. Затова искам заедно да вдигаме и високо летвата, защото вие можете много, а и държавата може повече. Няма да го постигнем бързо, няма да го постигнем веднага, но искам да вдигнем летвата. Можем да бъдем по-активни в региона и да играем по-важна роля в региона. И ако искаме да ни уважават, трябва да се променим. Трябва да си подредим къщичката, вие казвате, трябва да си напишем домашното, но при всички случаи ние трябва да бъдем за пример, за да се чува гласът ни по-силно. Затова икономиката трябва да расте устойчиво, доходите и заетостта също. Да гарантираме върховенството на правилата и на закона, давайки положителен пример на останалите държави в този регион, който не е еднозначен. Ние със сигурност ще вървим напред, ще показваме, че в този регион икономическото и демократично развитие са тотален приоритет, имат успех и същевременно по този начин и влиянието ни в региона ще расте.
Статистиката отчита, че ние днес имаме над 25 000 български студенти в чужбина. Искам българската държава да се интересува от тях. Искам да има база данни за тях. Искам да поддържа контакт с тях. Идват парламентарни избори през 2013 година. Много политици ще развяват лозунга да върнем младите. Ами хайде първо да знаем къде са те. В кои държави по света учат. И да поддържаме ежедневния добър контакт с тях. Като президент работи усилено и за Националната програма за развитие България 2020. Съзнавам, че с решенията днес ние програмираме вашето бъдеще. Ние програмираме каква държава ще живеете вие след 20 години. Аз се боря за една модерна, успяваща България, един регионален лидер, но и уютен дом за българите. С добро име в Европа и по света. За целта обаче съзнавам, че икономическото развитие е в основата на всяко друго развитие и затова искам да създадем най-добрата бизнес среда в Югоизточна Европа. С целенасочени усилия и с потенциала на младите хора като вас можем да го постигнем. Категорично можем да създадем най-добрата среда за бизнес в Югоизточна Европа. И ние сме на прав път. Въпросът е, че и фактите го показват. В последната класация на Световния икономически форум по конкурентоспособност България се изстреля само за една година с 12 места напред. Със сигурност не го чувстваме още по доходите, по заплатите, но това е голямо постижение. Една от най-богатите държави на света е и най-конкурентната държава в света. И тя е номер в класацията. Това е Швейцария. На времето сме си говорили, че България може да бъде Швейцария на Балканите. Аз вярвам, ще отнеме много време. Пътя за това е да създадем качествена среда за бизнес и предприемачество. В индекса за конкурентоспособност добре с 12 места напред. От 74-то на 62-то място, а можем още повече. Но в другите индекси, които са важни и се да седи внимателно, индекса за прозрачност на Transparency International, индекса за правене на бизнес на Световната банка, имаме скромни постижения, можем повече и трябва да работим. Разбира се, не случайно дадах примера с Швейцария, защото вярвам, че най-богатите държави в света са тези, които имат работещи институции, а не много петрол. Аз работя по 2020, емира на Катар работи по 2030. Познайте какво иска Катар да постигне за 20 години. Една от най-богатите държави на газ в света. Всичко друго, но не и газ. Технологии, иновации, фабрики. В тяхната стратегия 2030 думичката газ просто липсва. И аз си мисля, че работещите институции, дългосрочното планиране са това, което България ще създаде в подкрепа на по-добрата бизнес среда и на технологичното и икономическо развитие на нацията. Разбира се, нека да съм ясен, понеже в България все още се чудим, имаме пазарна икономика или имаме икономика доминирана от богатите хора, от монополите, от олигарсите. Най-богатите държави на планетата са тези, които нямат много олигарси, а имат много малки и средни иновативни предприятия. И затова искам да правим и национална програма за подкрепа на малките и средни предприятия. Затова работя активно за проекта София Тек. Това е първата иновационна екосистема, която ще бъде създадена в България с европейска подкрепа, в помощ на предприемачеството, истински механизъм на сътрудничество по пътя на идеите. Разбира се, работим и за закона за инвестициите, за национална програма в подкрепа на малките и средни предприятия. И това е моята цел, декларираме много ясно, не просто само младите хора в България да получават работа, но и да имат възможност да създават работни места, да бъдат предприемачи. Българските политици много често чувате и те с право се гордеят с ниския дълг на държавата. Това е една много отговорна политика и позиция на българските политици спрямо вас. Просто по този начин те дават шанс на младите. Защото вие, като следващо поколение на България, няма да имате планини от дългове,
а ще можете спокойно, свободно да финансирате своите приоритети, каквито и да са те, когато си превземете държавата. Вашата функция, за разлика от много други млади поколения на други държави, тук няма да бъде просто да плащате кредитите на едни преди вас, които ги взеха, за да ги похарчат за изкуствено напомпани доходи и благосъстояние. Вие ще бъдете свободни, спокойно да финансирате това, което считате, че е важно. Разбира се, доходите в България, за съжаление, са сравнително ниски и са най-ниските от останалите държави в Европейския съюз, но дебатът за тяхното увеличание вече е факт. И през 2013 година с бюджета ние ще видим със сигурност подобни политики, които ще се реализират. Подходът на България обаче е по-различен. България ще увеличи доходите не чрез доходи на кредит, а чрез изработени такива. И това е единична, много различна позиция в целия Европейски съюз, която тепърва аз ще показвам по света за пример. Това е една много честна позиция. Получаваме толкова, колкото произвеждаме. Колкото по-конкурентно способни и по-производителни ставаме, толкова по-бързо и доходите ще растат. Разбира се, България все още е държавата в Европейския съюз, която е и с най-ниската производителност. Това рефлектира и най-ниските доходи, но и най-високата енергийна интензивност и зависимост. Това също се променя. Националната програма за енергийна ефективност вече е в ход. И ние имаме обем от 500 милиона лева, който след 2014 година ще прерасне над 1 милиард. Милиардна програма за енергийна ефективност. България за пръв път в своята история взима и реални мерки за диверсификация, интерконектори, дори и собствено производство на газ. Младите хора в България могат наистина да спечелят много след 5 години от това, че правителството днес взима смели и нелеки решения за диверсификация. Затова ни и заплашват. Вероятно затова се опитват и да ни накажат. С 1 милиард евро неустойки по един проект с неподписан договор, с неясни правила и модел. Опитват се да ни накажат за това, че искаме да бъдем независими и че искаме да имаме различни източници на диверсификация, на доставки, на газ, на ток. Аз съм сигурен, че в следващите няколко месеци на тежки преговори на българската държавност и институции по темата за диверсификацията, ние със сигурност ще защитим вашият интерес и на цялата нация. Не можем да зависим от един доставчик и от една тръба. И това е моята позиция от първия ден. Разбира се, искам да поздравя строителите, искам да поздравя всички, които в последните няколко години, държавната администрация, частния бизнес, които въпреки тежките икономически времена, с действията си показват на всички вас, че държавата се развива динамично, училища, детски градини, магистрали, пречиствателни станции, метро и какво ли още не. Вие може да го видите, да го пипнете и да знаете отново, че България взема своето достойно място и конкретните резултати за това се виждат. Убеден съм, че с тези мерки за диверсификация България ще бъде още по-силна и още по-конкурентно способна. Виждате, че и цената на газта падна драстично само за няколко месеца, откакто ние полагаме реални усилия за независимост, а не за продължаване на зависимост. Искам да поздравя създателите на този форум, за отличната организация, за хилядите млади хора, които се събират днес тук. Искам да ги поздравя и за целта. Тя е толкова достойна. Българите, които учат и работят по света, са изключително важни за България. И страната ни се нуждае от техния потенциал, от техния опит, от тяхната квалификация по верния път на развитие, който е поела. Имаме нужда от вас, където и да сте по света. Затова благодаря ви, че ми дадахте възможност да сме заедно и на добър час на този толкова полезен и важен форум. Благодаря ви.